А сега черешката на тортата! Най-хубавата среща! Петкратният републикански шампион Григор Едуард Сърфанов! Синьогъл! Мартин Пламенов Петков! Няма шанс просто! Няма шанс! Няма шанс! Рик Соломен! Сега пускай! Браво! Ай, машино! Браво! Ай, Гриша! Самятай! Браво, машино! Браво, самятай си чулази! Ай, гледайте малко по-късно! Ай, така! Браво, бе! Браво, бе! Браво, бе! Забележка на Мартин за бекхен. Браво, браво! Ти ни гарда! Аплодисменти за тази хубава среща! Дишай! Браво! Дишай! Дишай! Браво! Дишай! Браво! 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 Браво
Такава среща не може да наблюдавам и на професионалния ринг. Срещайте, дядо!
Край на срещата! Аплодисменти за двамата боксьори! Кавалерски и спортсменски двубой! Състезателите ще бъдат наградени от президента на Българската федерация по бокс, господин Красимир Илийски. Победител с 3-0 съдийски гласа, Григор Едуард Сарафанян. Светан Хаджи Иванов на съдийската маса. Драги любители на бокса, сега ще бъдат връчени почетни статуетки на проявилите се боксьори. Най-напред статуетка на Тихомир Николаев от Централния Софийски затвор. Моля да ми извините, дори аз мога да сбъркам. Тихомир Николаев Матев е от Кремиковци. Да влезе в ринга, да получи статуетката. Драги приятели на бокса, господин Свилин Чичев, изпълнителен директор на фонд Затворно дело, ще връчи парични награди на всички победители. Статуетки, почетна статуетка за Григор Едуард Сарафанян. Статуетките връчва изпълнителният директор на Българската федерация по бокс, госпожица Стела Стоянова. Почетна статуетка и за Мартин Пламенов Петков, достойният му опонент. Почетна статуетка е за господин Свилен Чичев, изпълнителният директор на фонд Затворно дело. Аплодисменти за целувките от господин Чичев!